Thank you.
продължим да пеем, да се помолим за всички, които пътуват в момента и брат Петър пътува, защото така има опити вражеските сили да пречат и да създават смут и да, и да причиняват различни неблагополучия, просто да защити всички пътуващи. Молим те, Господи, запази всички наши брати и сестри, които са тръгнали към това място и искат да дойдат и заедно да се обръщаме към Теб, да славаме Твоето свято име и да те молим за различните нужди, които имаме. И да молим на първо място за милост, разбира се, и всичко друго, което Ти си приготвил за нас, да се реализира Твоята воля във всеки един от нас, Боже, и ние да бъдем съпричастни на Твоите дела. Затова те молим, Господи, защити брат Петър и брат Димчо и всички други наши брати и сестри, които пътуват насам, а и във всяко друго време, пази ги, Боже, от вражески нападения, магиоснически, врачовски и всякакви други дела, защото знаем, че напоследък много са се активирали тия сили. Но Ти ги смъмри, Господи, и те да не бъдат с никаква вреда и никакъв успех срещу нас и срещу нашето спасение, Боже. Благодарим Ти за всичко това. Амин. Сещане за коя песен, кратичко ще ви изпомена днешния ден, който е гледал в групата, е видял, че става дума за Самсон, странноприимец. Това е една личност, който е човек, Божий угодник, е живял по времето на император Юстиниан, този император, който стабилен християнин, но въпреки неговата вяра и упорство и така множество църкви, които е строил в това време, в един момент той се разболява и този човек, Самсон, който е израсъл така в като римлянин, обаче е получил добро образование и така кръстен и обучаван в вяра към Господа, станал и лекар. И той излекува Юстиниан и по тая причина, че се е получил чудесен резултат от усилията на Самсон, той пък измолва от Юстиниан да се заделят средства за една болница и странноприемница. И той почва да ги управлява този човек дълго време, до старини, някъде около 550 година почива. И дори след като е починал, Божията благодат продължава да идва към всички, които уповаващи там са заставали близко до гроба и са се молили на Господа. Така, даже в кратичкото житие, така пише, че по молитвите на боледуващите, по молитвите на Свети Самсон, те били излекувани. Много чудеса ставали на това място. Тъй като, значи, когато императора, тук един разговор има между тях, императора казал да ти дам награда, каквато пожелаеш, за това, че ми история такова добро. Самсон отговорил, богатство не ми е нужно. Аз такова имах предварително, отказах се от него,
Обаче, ако искаш да окажеш голяма милост, заповядай да построя дом за болните и бедните, с това ще угодиш и на Бога, и на мен. Твърде много ще зарадваш и други хора. И така, това не е изпълнил всичко това. Да, ще продължим да те. 166. Царю наш, сте силни, в помощ сега да си, в твоя хвала, творче на всичките Божи, на силите, ти, владетел си нам за света. Исусе Господи, към нас ти приближи, слушайте нас, силната ти ръка, помощ да ни е тя, надежда нам всегда, ти славно спас. Ти, Слово Божие, меча си препаши, острий си меч, поразите порази, нас простите умъдри и обличи, да не се греши веч. Ти, утешителю, верни свидетелю, лез ти у нас, ти, силни Дух Свети, сърцата ти освети, нас слабите укрепи на всеки час. Троице свята, единосъщна Тебе хвала, дай ни да гледаме Твоето величие и песнопеем си през вечността. О, о, драгосте приятел, много по-височко да е. Стани, о душо моя,
всичките са много силни, но тези два виждам как простира Бог с нежност своите ръце и ме вдига в свят висок с усмивка на лице. И съзирам аз блажен, как строгател на любов, тези ръце простират се към мен от самия кръст Христов. Не бива да ни забравяме тия думи. Никога.
песни едно човешко отношение към Бога, почти му разпореждаме, почти вместо да го молим, да казваме направи това, направи това, направи, дай, помогни, вразите порази и така нататък. И трябва да внимаваме в това, защото някъде от древност ни предупреждават Божиите хора и казват, това не е духа от бутилката или от лампата на Аладин, а това е Бог всемогъщ. И не може да подхождаме към Него, дай това, дай онова, дай преди всичко друго. Преди всичко друго да казваме дай, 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 дай. Да, защото не сме в супермаркета, в който си пазаруваме безплатно. Вярно, че всичко изглежда безплатно, но трябва да положим малко труд върху себе си. Не на друг нас. Върху себе си да положим труд. Да положим труд, да укрепим волята си. А с Божията помощ. Да положим труд да малко да бъдем по-смирени, по-сдържани. Много неща има, които трябва да направим в себе си. И тогава да молим Бога. Като изчерпим нашите възможности, Бог знае колко сме слаби, колко сме мощни. Затова казва, лихките ще бъдете бъде, лихките ще бъдете бъде, лихките ще бъдете. Ама бере, сестричке, в определени моменти ние само викаме и нищо не правим. Има една мъдрост, която е много елементарна. Народна мъдрост. Помогни си сам, за да ти помогне. Направи някакво усилие. Нищожно. То е, говорили сме го това преди време. Една прашинка човек слага, както брат Петър говори за оня мост. Сещате ли се? Дето Господ му казал, прави мост тук през една река, като Нил голям. Прави мост. И той взема един камък и тръгва да прави нещо, защото знае, че може би десетки години ще ги прави, ще го прави, ако трябва да е само той. Нали? Обаче още докато хвърля камък, обръща се, взима другия, ама като да идва да го хвърля, вече моста е добър. Една прашинка ние да преместим, Господ ще сложи там планина. Но трябва и ние да участваме. Трябва и ние от сърце, душа, цялото си същество да обичаме Бога и да се стремим да вършим същото, за което и ние искаме и където Бог благоволява. Като черпиме нашите възможности, аз не казвам да е... Не коментираме нашите възможности. Те както са ограничени, но са ограничени поради нашите грехове. Затова са ни ограничени възможности. А не защото Господ така ни е сътворил. Господ ни е сътворил съвършени, безсмъртни, вечно здрави и какво ли още не, мъдри. Премъдри, след като Адам разпознава и животните, и растенията им дава имена, защо според тяхното същество, според тяхните особености, характеристики, това е Божия мъдрост. Ама тя е в човека и той след като почва да греши, той я отхвърля. И оттам нататък почват да се късат пръските и човек става слаб. Затова търсим ние това въздигане от Господа, но същевременно и ние трябва. Тоест ние поне на пръсти да се повдигнем, като искаме Царство Божие. Нали? Той ще ни грабне отгоре. От далечината какво? Ами ще слезе. Той даже слезе до земята, сред нас слезе. Направи всичко. И ни помоли, и така ни призова, и ние да направим малки усилия. Малки усилия. Да, така е. Защото е въпрос на тук. Няма молитва да губи смисъл. Как ще губи смисъл? Как ще губи смисъл? Ама кой казал всичко можем, простичко го казваме. Ние преместваме една прашинка, ние участваме в това дело. Не може да не участваме. А той донася планината, Господ донася планината. А ние преместваме една прашинка. Брат Патриков, моли да допълни за сестра Петра. Да. Значи, Бог прави всичко, дал ни е всичко, но иска едно.
Промяна, покаяние се казва. Когато тук сърцето се промени човека, тогава имаш всичко. И да нямаш физическата възможност, ти я имаш духовната сила. Знам, че грехът победи човека. Не говорим за греха. Говорим за промяната. Промяната тук. Промяната тук и тук. Промяната тук от сърцето. Значи тогава стават нещата, тогава се случва. И другото нещо е, обичай ближния си. Това е. Обичаш ближния си, обичаш Бога и всичко ти е дадено. Всичко е дадено. Всичко. Да. Просто се спъвам, не може да не си хубава сфера, си хубава сфера, а не си другия духове, като просто, каза просто, че те не разбира никога да чета, че отпишат неща да виждат се, ама Бог иска тук да види промяната. Значи има нещо за промяна в тебе. Ако нещо не се случи, има тук нещо за оправяне. No. И с него, връзката с него. Извинявайте, ако съм бил малко гласен и по-остър, ама така го чувствам да го кажа. Да, грешника. Ама сестра, той помага на грешника. Ама кога му помага? Когато съзнае, че е грешник и каже, Господи, съжалявам, че направих еди после. Нали? Почувства той грешината и любовта на Бога. Ама грешника, какво казваше брат Димитър Куличев, помниш ли? Грешника е грешник, защото греши. Човека от улицата, обикновения човек е грешник, защото греши. Не, че ние сме много праведни. Не сме ние праведни, големата работа, дали? Просто ние сме се покаяли, но покаянието трае всеки ден. Всеки ден има, трябва да има покаяние, защото всеки ден падам. В един друг случай, малко повече, падам. Така е. Помага на грешните, ама помага в някои случаи, за да се осъзнае. Друг път ги остава, те падат и тогава вече им показва милост, за да покаже, аз съм Бог. Който ти спасявам живота. Съобразява се с всеки в каквото състояние е. Да. Да. Нищо от нас крачка. Да. Крачката е нашето... Ама искам, моля ти се, Господи, да направи крачка да покажеш, че наистина искаш, не само приказваш. Усилието е важно, да кажеш, съжалявам. Теоретичното заявление да е важно, обаче то не е всичко. От страна на човека. От страна на човека това не е всичко. Теоретичното пожелание или там декларацията, че аз имам нужда, това Господ го знае. Господ го знае, той ни призовава към молитва, за да имаме общуване с Него, за да се пренесем в Неговото царство по духовен начин. Да се изолираме от света, който ни вреди, който ни трови, който ни мъкне в кълта. Затова ни призовава към молитва, но ни призовава и към въздържание от изкушенията и от тия светски връзки, въжета, с които отиваме към кълта. Очаквам, брат Петър, разбрах, че е вече дошъл, но тук има едни хора, които, знаете, го пресрещат и му дават да влезе. Поради търсенето на изгодия. Да. Благодаря ти, Боже. Здравейте, чухте ли някой гарантия? Ами, досетихме се, че става нещо, да. Имаш посрещачи там, нали? Имаш посрещачи там. Той говори, посрещачи, които аз съм и казал преди вече
дигали беше, колко беше, се опитаха да ме ликвидират на телефона и сега преди същия. Значи тогава се обади един пастир от Божия църква и както говори, така ме удари като главата, отида при невролога. И той ми каза, човек, опитали са да те ликвидират, това че ще си поживееш. Извадим от тук от джоба си някакви хапчета, по една четвъртинка вика си дигаш и няма да имаш проблеми. И лека по лека се оправиш. И сега като говорих с това също. Бум! Тук в главата. По телефона могат да ви ликвидират. Разбирате? Той човек е нечитав. Наистина, каза истината, че днес му е роден ден. Дойде от дома към, кога беше към 9-10 часа и идва ни на пожар. Аз му казвам отвътре, брат, няма да ти отворя, отиви си. На същия етаж живее Светло там с две момичета, които са към 18-20 години. Ще излезе Светло и ще ги търкаме вълно по земя. И седне там на обощара и седи и чака да му даде пари. А, кажете ми как да се справим с тия хора. Звънваш по телефона и идваме там няколко души и ги махаме. Физически лоши, по този начин, а иначе ще се молим. И Господи, сега, наистина, той ми дигна това. Отначало казва, че отиде при дядо Амброси от Доростол, после смени, че дядо Амброси в отива Батон. И там Батон има такъв дядо Амброси. Има и един дядо Амброси от Доростол. Обаче той забрави, че ми казал, че дядо Амброси от Доростол. И аз викнах там в интернет, дядо Амброси от Доростол е починал 2020 година. А той би му се обадил и го кани на гости. А, тия шпликове за да се раздадат тук, които да, да, за меда. А, добре, да. Меда къде е? В лад. Ей, там, е, там е, добре. Да знаете, че има такива специалисти, колкото да им е помощ. Да помагаме на сираци, да помагаме на вдовици, да помагаме, да помагаме. Но те постъпват вероломно и коварно и подло. По най-подобно. А ние ще продължаваме да помагаме. Вие бяхте сигурно, но наистина ми беше, първото ми беше високо, трябваше да ги чакам и така ще продължаваме, докато сме живи и здрави. Амин. Господ да има на помощ. И много са ядосани, защото нали, аз съм църват и днес говоря истината и такава истината. Той, който ми се обади по телефона и след това ме удари в главата този удар, си отиде. Разговоря се от вирус, този коронавирус, умря. Забраниха на родините му, запечатиха го и така го погребаха без да го, без да го видят родините. Не искам да му се случи и на този също. Но да ме чуят тия, които се занимават с тази работа, че няма начин да не платят. Няма начин. Димчо слуша руските пастири и там те много често повтарят едно изречение. За все надо плати. За всичко ще трябва да плащаш. За всичко трябва да платиш. Не може, неразбрани хора, посред нощ ми звъни там и хората, съседите, твоите хора, те вие, нали? Твоите хора идват посред нощ. Милнер тук пият в коридора, пърлят шишета и Стайко, миличкия Бог да го прости, и той ходеше така, седне там, пие, пърли празното шише и
И си замина. Казва, какво стана? Отиди си. Отиди си, Господ ги измита. Не искам да бъде така. Ние продължаваме с 6 глава от Йоанна. От 48 стих. Истини си ми каза, който вярва в мен, има живот вечен. От 48. Аз съм хлябът на живота. Бащите ми ядоха манна в пустината и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него ще умре. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Това тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки, как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мен и аз в него. Както мене е пратил живия Отец, тъй и аз живея чрез Отца. Тъй, който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха манна и умряха, който яде този хляб ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Тогава мнозин от учениците му, като чуха това, казаха, тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му ротаят против това, рече им, това ли ми съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори плътта, нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше, кои са невярващи и кой ще го предаде. И рече, затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от моя Отец. От това време мнозин от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те, да не искате и вие да си отидете. Симон Петър му отговори, Господи, при кого да отидеме, ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори, не аз ли ви избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда Симонов Искариот, кой, защото той, видейки един от 12-те, щеше да го предаде. Амин. Амин. И гъмър пак до нещо, което ни е трудно да го отгареме. Аз съм хляба на живота. Който яде от този хляб, ще живее. Който прави Христовото учение, ще превъзва, ще живее. Ще живее, ще съществува. Бащите ви ядаха манна в пустината, но умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Говориме за учението на Господ Исус Христос, говориме за Евангелието, говориме за Господната трапеза, че това е хлябът, който ние ядеме на Господната трапеза. Знаете, сигурно знам, че не готуват ритъст, пастири и учители, че това са символи, но аз знам, че не са символи. Аз знам, че не са символи. Аз знам, че оме, който яде Христовото тяло и пие Христовото кръв, Христос живее вече в него. А който яде и пие символи, символите няма как да му помогнат. Няма как да му помогнат от съдния ден. И проблема е откъде
и как Исус Христос може да направи виното на кръв и хляба да направи на плът. Може, защото е всемогъщ Бог. Ние вярваме в такъв Бог. Хората са си измислили един Христос, ама такъв, какъвто на тих им харесва. И така са си го нагласили, че да им угажда на тех. Нали, това, което на тех им харесва, това да бъде. И така да бъде. Онзи ден сънувах сън, че много от учениците, това са християните, са изоставили живия Бог и са си направили друг Бог. И този Бог се казва Златния телец. Чуйте ме добре. И този Бог се казва Златния телец. И този Бог, Златния телец, ги учи да вярват и да уповават на финансовия просперитет. Това е лъжливо учение. Ние сме свидетели с брат Димчо, сестра Валя идваше и тук седаше между нас. И тя беше прегърнала това учение на финансовия просперитет. И знаете ли какво е писала в нейните обещания, нейните тетрадки? Сега тия пари или тая сума я пращам в пространството, в Вселената, да обиколи Вселената и да се върне при мене хилядократно умножено. Тия хора очакват да им се върне. И къде си я пратила в Вселената? Еми, дадо ги тия пари на Георги Бакалов. Дадо ги там на Георги Бакалов и час, къде сега да се върне хилядократно увеличено. Ще се върне ли? Нищо не се върна. Отиде си. Паля си замина, отиде си, защото не иска. Крещеше, викаше срещу Димчо. Аз имам хора сега от затвора, ще дойдат да ви арестуват. Заплашваше и ни каза, бе, покрай се, бе, изговори ги ти, откажи се това учение, за да живееш, бе. Не, не имам я да ми дава търпил. Идете ми купете, купеше, хлобазелин, по пет хапчета на мен взимаше хлобазелин. По пет хапчета. За кръвното? Ми, да, ми, ние не можем да участваме в това отравяне, да си зима. И после брат ли се опита да ни обвини? Брат ли после се опита да ни обвини? А па брат ли ни обвинява нас, а лъже, че тира, че и се намира в чужбина, ако може да й помогне. И когато тя почина, нали, извикали и се оказа, че не е в чужбина, ми си е дома. Не може с лъжи, не може с хитрости, не може, няма да стане. Няма да стане, сега да ме чуя отново, нали, Хилдър, понеже да дойдете с Патрико, да отидем с Патрико. Сега не го казах, самата, но сега го казвам. Илия Миланов е отишъл при нея в Израел и е спел една седмица и се е молил за брата. И аз? Нищо. И сега като ми чуе, той ще ми забрази. Ама, брат Илия, това е истина ли? Той ще ли в Израел? Той е летал една седмица. Ами стоя, нали? Е, къде е резултат? Ами няма. Няма. Но това не значи, че аз като отида, брати ще стане. Но той също. Брати трябва да се покая, да приеме мирния тогов, да се отрече от наследствено обременено. На баща си, на майка си, на рода си. Да приеме Господ Исус Христос от цялата си душа, от всичкия си разум. И тя да го направи. И тогава ние ще се помолиме и Господ ще каже, ставай. Ставай. Защото сме видели с очите си сестра Кети от Бачокино. Тая жена получи инсулт. Обаче инсулт такъв, че не можеше да говори една дума, не можеше да мръдне един. Не можеше да мръдне, цялата беше блокирана. И ние се молихме за нея, без да може да се разбереме. С един човек, който не може да говори, ние му казваме, трябва да повярваш, трябва да се покажеш, трябва
дали така, така, айде да се помолихме. Помолихме се и си отидахме. Пет часа тя става, всичко се, ръцете се движат, краката и става и серена съм. И дойде на Бачо Кирова в неделя. Бранко беше на Амома и както като влезна вътре в църквата, той беше на... Какво става? Една сестра, която мислехме, че какво става бе сестро? И тя разказа какво е станало. Сутринта се събужда здрава. Излиза навън към градинката, среща медицинската сестра, която е била в Пирогов. В Пирогов се държали месец и половина. И лекарите са си говорили и са казали, еми да си умре вкъщи. Да не я разкарват на това върта. Да си умре вкъщи. Лесно ли ми беше? Тая жена беше напълно здрава, изцелена, аз не изцелих. Помолихме си, че отидах. Изцелението е станало, когато нас ни немата през нощта. Господ ти е изцелил. И тя ме срещна на пазара и каза, брат Петре, помниш ли ме? Помната ме си страхе ти, как да не те помняме, това не се забравя. Ма не за това те помняме. Абе, помниш ли ме в молитвите, молиш ли се за мен? О, сестро, спрял съм да се моля за тебе, извинявай. Забравял съм, моля се за другиго. Защото аз всеки ден се моля за тебе. От тогава, ето това става, а кой го прави? Петър Велефин. Не се заблуждавайте, не си издигайте идоли, молим. Дайте да мислите той, като дойде оне, като дойде, като дойде бери хими, като дойде нищо няма да стане. Ето казвам и Любо се казваше това момче. В Америка работеше и чистеше отвънка на небостъргачите, чистеше стъклата. Той е алпинист. Изимаше луди пари, но се разболя от левхимия. И Любо се обажда по скайпа, говорим и с него и той казва, обиколят съм всички, всички велики лечители в Америка, всички от един Девенихин, това Бранхам, Осборн, никакъв резултат, умирам от левхимия, болен съм от левхимия. Прави ли това? Прави. Това прави ли? Прави. Дай тук да направим един... едно отричане по мирния договор. Направихме отричане по мирния договор, помолихме се по скайпа и Любо дойде у нас. Позвъня на вратата и да ви изцелете. Аз си го изцелих. Той е в Тексас, нали аз съм в София. Аз си го изцелих. Положих ли му ръка, помазах ли го, кого правих? Нищо. Нищо. Бог го изцелих. Господ, това е помазка. Това, което не става, сега нали, на Молодия, дето почина, и дето ходи, или е била в молица и той умре. Молица за дъщеря му и тя умре. Ако аз бех отих, сел, щеше да стане също. Защо? Защото те не искат да се покаят от сърце. Искат да дойде някой чудотворец, да положи ръка, да каже стари и той да стане и да си кара живота как си иска. Не може така. Трябва промяна. А думата промяна означава покаяние. Това означава и промяна. Покаяние. Не може да слушаме тия думи. Как някой може да му яде плътта? Може. Може, аз вярвам, че когато се молим и казвам, Господи, преосъществи този хляб в плът, твоята плът, тя се преосъществява. Когато кажем, преосъществи това вино в твоята кръв, тя става на кръв. Защото първо Антонио е тук, той може би си спомня, че един път, като служвахме Господната трапеза, някой подна чашата и му подна ръката. И дълго време ръката му беше като изгорена. Ръката може да бъде изгорена от обикновено вино. Не. Може ли? А пък аз видях, че една струйка кръв се пуска от небето в чашата. Тая струйка кръв Исус я прави и я спуска в чашата, дето ние пием. И сега питам тия пастири, учители, които не е възможно. Ели пак, особено пастир казва, че пише там една книга и е писал от нея. Исус още не беше умрел. На тайната вечеря той не беше умрел. Кръвта му не беше. Откъде си взима тая кръв? Ами човече, той е Бог, бе. Откъде си взима тая кръв? Ами той може ли да ми отговори?
И тия, дето го пишат това, откъде се взима кръвта на Лазар? Лазар беше умрял, от 4 дни беше в гроба. От 4 дни беше в гроба. И Исус само каза, Лазара, излез ван. Артериите, вените, сърцето, всичко се възстанови, напълни се с най-малко 4-5 литра кръв. Откъде дойде тая кръв? Ами, той е творец на Вселената. В какъв Бог вярвате вие? В Бог, който на нас ни изнася, нали? Да си вършим какво си искаме. Искам да ви кажа, аз съм го видял в тронната зала. Много е строг. Исус е много строг, не е така както върнено усмихнат. Много е строг. Мара Димова, сестра Мара Димова, сънува Ангел Димов, след като той е починал. И го пита, брат Ангеле, как е там? И той отговаря, сестра Мара, никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Исус е толкова строг. Не е такъв, както си го мисля видя. Исус е Исусенце. Съжалявам, но има, съм ги слушал там, на бачо Гиро, милите сестрички, колени. Исус е Исусенце, аз много ти те обичам, аз те обичам. Исусенце, да не той леко, малко бебенце Исус. Творец на Вселената, чрез него всичко е сътворено. Не може. Как ще стане така, че кръвта да стане на вино? Не знам, но той го прави, защото е Бог, защото е Творец. И може да направи не само един литър. А малцина знаят, но ако проверите в Кана Галилейска, водата, която е станала на вино, е около 200 литра. Не е 1 литър да почерпа там тарина. 200 литра вино е направено. Как са на водата? Ама не, то е било нещо като оръжада. Да, да. Не е било на оръжада. Било е на вино. И както направи водата на вино, така прави и виното на кръв. Защо? Защото за него всичко е възможно. Нема невъзможни неща за него. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Край. Това е истината. Който яде моята плът и пие моята кръв, той пребъдва. Който яде символ, не пребъдва в него. Не пребъдва и няма да пребъдва и ще се излъжи. Този е хлябът слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха манна и умряха. Който яде този хляб, ще живее вовеки. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха, тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но естествено, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това рече, и това ли ви съблазнява? Ами ако видите сина човечески, да възлиза там, дето е бил по-преди, а те го видяха после, от кои го видяха? Тия, дето останаха, тия, дето го напуснаха, не го видяха. Те не го видяха как възлиза на небето. Но, ако видите, където е бил по-преди, духът е, който животвори плътта, нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са вярващи и кой ще го предаде. И рече, за това ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от моя отец. И за да дойдете при Исус, трябва да ви бъде даден. Трябва Исус да ви е привлекал. Иначе няма да стане. И не дейте се на пава на сила да правите християни. Не може да стане. Колко и да му говориш на един човек, той ще ви се разсърди, защото споменавам името му, то по-добре е да се сърдат и да се свестат и да се опомнят, отколко да ми ръкопляскат и да се събудат в ада. Един мой приятел, с който заедно сме ходили до църква, доктор му, на Бачо Киро, по Вишанската църква, заедно се молихме с него за изцарението на Митко Шишко. Митко Шишко беше изписан безнадежно от Пирогов.
и когато отидахме с него и се помолихме, след 38 години Митко Шишков дойде на Болина Ривада и каза, аз съм Митко Шишков. И сега той е брат, този ден дойде у нас в неделя. 6 часа говорихме с него. Бетон, не приема нищо. 6 часа. И той каза, ти защо си писал книгата за Митко Шишков? Той съгласен ли е да пишеш, че той е бил царен? Не само, че е съгласен. Митко Шишков дойде на Болин на Левяда и каза, преди 38 години брат Петър и един брат, този брат е същия, с който говоря, се помолиха над мен и аз усетих, че се запали огън в тялото ми. Изгарах и виках, огън гори, гора в огън. И брат Петър каза, гори Господи, всичко да изгориш. Рака изчезна, изцерене. Ето, Митко Шишков дойде и свидетелства. Ти нямаш право да говориш, нямаш право да пишеш, без да ги питаш хората дали са съгласни. Аз пиша, а пак те, ако не са съгласни, да се оплачат където искат. Това е, което аз ни го направих. Имам ли някакъв огън, някаква запалка, някакъв огън, за да мога да запала в тялото му огън и то огън да гори. И Митко Шишков е жив. И тук е? Ето. Дъщеря му. Дъщеря му. Това е дъщеря му. И той е жив. И аз съм свидетел. И имайте предвид, че да не говорим за Лигера Мазо. Но той няма нищо против. С него ходихме заедно в Пазарли. При друг един Митко царски. Това само съм го видял. Това не го правя аз. Това аз съм само свидетел за тези неща, които Господ ги прави, но некои не ги прави. И ето той брат ми каза, ти два в Германи се моли за една жена, а тя умре. Ема аз съм се моли за други, те не са били изцерени. Аз не изцерявам, бе, брат. Обаче за братовчетка му се молих и братовчетка му оздравя. И 5 години беше здрава. 5 години рак на стомаха с разсейки, с метастази. И не можеше да мръдне от леглото. И когато се помолихме, неговата съпруга каза, виждам една виолетова светлина, изпълни цялата стая. И сестра Цецка се казваше, вика, трябва да стана. Майка вика, как ще станеш, ти не може да станеш. Стана. И ходеше на църква на зъбчето. 5 години. След 5 години обаче дойдоха лъжи учители. Почнаха да и говорят лъжи против мен и казаха, той не е никакъв проповедник, той не е християнин и знаме, че той е фалшив и рака се върна. И дойде един пророк от Казанлък и говорил там и казал, рака не се е върнал, рака отвънка като връбчете кълве по корема, затова имаш болни, иначе си си здрав. Иначе си си здраве и след няколко дни умрем. И това пророк ли е това? Ма нема да говориш така против Божите пророци. Това е фалшив пророк. Трябва да се говори истината и тези фалшиви пророци да бъдат разкривани и изобличени. Защо? Защото тази жена трябваше да разбере. Съгрешила си и е станало това, което Исус казва. Демона на рака е отишъл безводни, пусти места и се е върнал и е намерил къщата подредена и подредена, но празна. Ти трябваше да напълниш къщата. Ако беше я напълнила, пастир Бойки казва, като дойде нечистия дух и почука, и ако къщата е пълна, ще кажа, Исусе, пардон, бъркал съм адреса и ще си замине за пустиня. А трябваше да й се каже истина, да се върнем отново, къде си съгрешила, от какво се отрече, какво направи, да допусна да се върне твоя демон. Но това е нашия Бог, който е чудесен, който върши чудесни изцеления. Аз съм свидетел на тия изцеления, свидетел съм на други изцеления и трябва да говоря истината. Драка Петрова умира. Доктор Кръстева казва на дъщерите, остават ти 3-4 дни живот, пригответе всичко за погребението, майка ми си отива.
напълно е блокирана, маскообразен, вид на лицето, не може вече да мига, отваря ви устата, тя изсипва нещо за ядене, тук е пюрета, така си храни. Отидахме, жената умира. Но можа да каже, че се занимавали с астрология, че са писали хороскопи и са ги пръскали по църквите. И когато им казах, трябва да изборите тия хороскопи и да се откажете, те си се гласиха веднага, запалиха хороскопите на балкона, хората почнаха да дигат и отидат пожарна и стана, и аз си отидах на село. И не повярвах, че Бог ще и цари. И си мисля сега, като ги видя в неделя в църквата, сигурно са погребали здрав. И когато отидах на църква, те ме срещнаха на площада пред Александър Невски и тичат срещу мен. Впрочем, в Александър Невски беше и те тичаха срещу мен, като ми казаха, ама усмихнат, викам, просто свикате, майка ми умира, какво си мен? Няма да умира майка. Защо? Защото е здрава. И тя каза, като те видим, да те заведем у нас. Айде да вървим. Отидахме там на четвъртия етаж, живеят в Малко, там, долу в Малко. Тето е по Шагеница. Натискам потона, вратата се отворя, Дравка стои на вратата. А беше паднала от легдоти и чутила тазобедерна коза. И лекарите казали, и тя умира, какво ще е мъчим? Костата е заздравяла. Чувате ли? Това е моя Господ. Коста е заздравяла. И тя стои жива и здрава. Какво сте нами? Ами, Господ ме изцари и ми каза, ето сега изцарявам те. Не Петър, Господ я изцарява и ми казва, не дей греши вече, да не те сполети нещо по-лошо. Бог не държи сметка на това дали грешим, дали не грешим. Той не държи сметка, ама ние патиме и страдаме. И искам от тебе две неща. Едното е постоянно да се молиш и второто постоянно да ми благодариш. И двете дъщери заедно с Здравка тичат при архимандрит Серафим. В руската църква те там са се изповядали. И той вижда и се чуди, какво е станало? Еми, това е един брат Петър Велев, помоли се и ето Бог ми цели мамо. Този човек е опасен. Нема да го поздравява. Нема да го пускате да влиза във вашия дом. Нема да ядете заедно с него. Той е опасен. Това са думи на архимандрит Серафим. И те ми казват, и ме питат, какво да правим, брат Петър? Ами вижте какво, ако мене не ме поздравявате и не ме каните да хода у вас и не искате да ядете и пиете заедно с мене, аз няма да ви се сърдя, разберете ме. Но аз се радвам заедно с вас, че майка ви е изцарена. Че майка ви е изцарена. И тогава едната и дъщеря Ксения казва, сетих се, знаеш ли какво ще направим? Ще те поздравяваме, ще те уважаваме, ще те каним у нас на гости, но на архимандрит Серафим няма да му казвам. Това ще правим. И разбират и на какво се учат хората, когато ги за това не го поздравяваме, не поздравяваме. И доктор Кръстева живее тук в Панишора, в един блок, извикаме да поговорим. И тя ми казва, при това състояние на Здравка, цялата двигателна система, нервна двигателна система, всички нервни клетки са мъртви. Мозъчните клетки, които управляват двигателната система, са мъртви. Как се регенерираха мозъчните и нервни клетки? Викам аз от регенерация на клетки, ама нищо не разбирам. Ма нищо! Но аз вярвам, че Бог, че Исус е Бог. И вярвам, че е Божий Син. Вие имате ли Евангелие? Да, имам.
дъщеря ми вика се улича по йогите, по не знам какво, да речете ми Евангелие. Айде да прочетеме тук за мъртвия Лазар. И четеме за мъртвия Лазар. Лазаре, излез вън, доктор Кръстева, моля да ми обясните на мен, защото аз не разбирам от регенерация на клетки. Как се регенерираха всички мъртви клетки в тялото на Лазар? От 4 дни в гроба и смърди, живи ли са клетките на Лазар? Не, всичко е мъртво. А как се регенерира? Не знам. Защо? Защото аз съм възкресението и живота. Защото Той е възкресение. Той е възкресил мъртвите клетки на Здравка Петрова. Не я. Не се заблуждавайте, че аз мога да възкресявам мъртви клетки. Но аз съм свидетел на това, което Бог е направил. На това, което Бог е направил. И тия неща съм ги описал. И те не се сърдят. Нито Здравка, нито Ксения, никой от тях не се сърдят. Само някои се сърдят, които са докоснати, че не са имали вяра и че са се отклонили от пътя на истината. И така, голяма част от учениците казаха, тежко е това учение. И много християни си казват, тежко е това учение. Ние не сме човекояци. Ние не сме канибали, за да ядем плът и да пием кръв. Не сме. Ама брат Деян има видение в църквата в Подуен. Той ще ме поправи, ако нещо греша. Има Господня трапеза. И всеки е вземал чашката с виното, а в другата чашка е хляба. И започва молитвата за взимането на причастие. Само че те не го признават и за причастие, аз съм ги слушал. Това не е комка, това не е причастие, това е символ. И той вижда във видение, там има три врати в църквата, аз не съм ходил скоро там. През трите врати нахлуват дяволи. И при всеки човек отива по един дявол. И този човек, който приеме, че пие символ, дяволът си слага езика в неговата чашка и той пие. А оня човек, който казва, пия Христовата кръв, дяволът отива да си сложи там езика, но чашката пламва, огъня го парва и дяволът да го нема. Но за съжаление, казва брат Деян, колко души беха тия, дето пламна огъня? Малко. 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 Другите не го вярват. Другите не го вярват. Нямате никаква полза, ако не вярвате Евангелието. Може да си ходите на църква, може да скачате, да викате, правете каквото искате. Не го ли вярвате така, както е, нямате никаква полза. Ще се измамите и в съдния ден ще кажем, чакай, да няма грешка. И Господ ще ти каже, грешката сте вие. Но имаше хора, които му вярваха. Колко? От тия 10-15 хиляди, които ги нахрани с хляба, това е същата глава 6-та, колко му повярваха? 11 души. 11. И тогава той се обърна и към тях. И вие ли искате да ме напуснете? А Симон Петър му отговори, Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме, познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живот. Това е Христос, Синът на живия Бог. Това е Христос. Исус и му отговори, не аз ли избрах 12-те, но един от вас е дявол. Ето той знае всичко. Не има нужда никой да му дава информация. Говореше за Юда Симон Искариот, защото видейки ли от 12-те, щеше да го предаде. Той знае всичко. Той знае кой ни е предавал, кой мен не е предавал, кой се опитвал да ме ликвидира,
кой се опитвал да му отрови. Знае всичко, всичко знае. И сега ще се опитват, ако мене гониха, и те ще бъдат. Ако мене оплюха, и те ще те оплюват. Ако мене убиха, и вас ще ми убиват. Защото не познаха нито отца, нито мен. Не познаха отца. Не знае кой е Бог. Не го познават, не знае кой. Много ми е болно, но той е мой приятел, който говорихме 6 часа. Той се е завлекал по окултизма, завлекал се по магиосничеството. Завлекал се и така много ми рекламира, че има велики магиосници, че в Хаити там са уморили пълномощния министър на Съединените щати. Нали, той е казал, айде магиосни, направете ви магия. И те му направи такива магия, че той паднал и умрял. И велики магиосници. Е, те по-велики ли са от нашия Господ? По-велики ли са тия магиоти? И затова ние вярваме в един всемогъщ Бог. Всемогъщ Исус. Неговата всемогъща ръка е да ни опази. Чуйте ме, вие, които се опитвате да ме ликвидирате. Откажете се, защото ще ви изтреби Господ. Това ви казвам. Да не ви изброявам хората, които си отидаха. Господ ми каза, всеки, който се опита да те убие или да ти стари зло, записвай го в една книга. И аз го записвах. И стенаха над 100. 78 ги няма. 78 от те ги няма. Нека ме чуят. И то някакви да са специални хора. Директор на 6 септември, Стоил Тарвай. Партийната се секретарка Калганова. Да не ги говоря един след друг. Не се занимавайте с мен. Не ви желая злото. Владимиров, не ти желая злото. Но сигурен съм, че за този Куршумов и за този сега, както беше името, стои или той, или никой като Владимиров. Те не могат да бъдат толкова нагли и толкова нагли. Там стои някой зад теб. И утре ще се събудиш във пада и аз ти казвам, сега се покай, аз ти прощавам. Ама Господ да ли ще ти прости? Аз ти прощавам, ето тия две сестри, ръководителки на 50-те църкви. Заявиха в църквите, Петър Велев е мошеник и шарлатани. И аз се помолих, Господи, аз ти прощавам. Ти им прощаваш, но аз няма никой. Ама те не знаят какво говорят. Знаят какво говорят. Знаят, разборяха се от рак. Цяла България се моли за тях. Пастирки, жени. Америка се моли за тях. Швеция се моли за тях. Поздравеха. Отидаха. Защо? Защото моя Бог каза, няма да им простя. Няма да им простя. Те знаят какво говорят. Но това, внимавайте какво говорят. И аз да внимавам какво говоря. Е, ще ме убият. Ако ме убият, това Димчо сега ще кажа. Нема да те убият, нема да го говориш. Не го говори. Исус казва. Не се плашете от тези, които убиват тело на душата. Нищо не могат да сложат. Ама нищо не могат да сложат на душата. Но аз знам, че нема да могат. Нема да могат, защото той ме пази, Твореца на Вселената. И ще ги шамароса и ще се чудят откъде им е дошло. Ще се чудят. И такива като Йордан, като него и други такива, ще се чудят откъде им е дошло. И така, моля ви се, брати и сестри, вярвайте на това, което Исус казва. Другото е лъжа, което противоречи на това, което Исус казва, е лъжа, запомнете. И се проповядва от духа на лъже пророка. Момента лъже пророка се развиха и целия свят. Лъже пророци са окултисти, магиосници, такива еретици, всички тия хора, които болват и целия свят и запачават писанията, те са под влиянието на духа на лъже пророка. Не го подценявайте. Ама не го подценявайте, защото той е, нали, да прощава. Пламен Петров каза, дявола е
балкани, колко за... Няма лъй, вика, колко една балка. Така ли? Така ли? Не видиш кога? Какво казва апостол Юда? Арахангел Михаил, началника на небесното войство, началника на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума против Сатана. Той началника на небесното войство. А той го говори, защото не го е видял. А аз съм го видял. Не е балка. Той е демон. И е много силен дух. Той може да се преобразява, може да ти се яви като светъл ангел и да те излъже. Целият във светлина, тъмен, мрачен, като звяр на себе. И когато тая, как се казваше там, Варна, поискала, искам да те видя, да те видя лицето. Дявол, яви ми се да те видя. И вижда един тълъг ред от мъже, грозен, изкривен, красив, такъв, ето ме. В кой образ искаш да ти се яви? Какво значи това? Това, което е писан, той е артист. Той е артист и може да ти се яви, в който си иска образ. И не го вярвайте това, моля ви се да ме чуе Пламен Петров и да се отрече от думите си. Дявола е балка. Каква балка бе, Пламен? Каква балка бе, той тъжи вселената, ако Господ му даде власт, ще обърне земята въпрек. Но Господ му казва, тук не пипай. Тази душичка не я пипай. Този човек не се докосва и до него. И така, брати и сестри, вярвайте, че кръвта на Исус е истинско питие, че плътта на Исус е истинска храна. Когато взимате Господна вечера, когато отивате на причастие, когато участвате в Евхаристия, вярвайте, че това е истина. Исус не може да лъже, той не говори неверни работи. Ама не, той искал да каже нещо друго. Не искал, той е казал точно това, което е казал. Един път една сестра, брат Петре, тук искам да питам нещо. Какво е искал да каже Исус и чете някакъв пасаж? И Коричев се обажда и казва. Сестро, Исус е казал това, което е казал. Защо питаш Петър Вел? Защо го питаш какво искал да каже? И казал е това, дето го четеш. Това е казал Исус. Това вярвайте. Ама Исус е искал да каже нещо друго. Не е искал да каже друго. Добре, ако има някой, който да прослави Бога, молиме се за Милена от Пани, Атака от Казанлък. Лежеше в болницата заедно с една сестра от Кюстендил. Тая сестра се изповяда по мене много. Изповяда един грах пред мене по скайпа, по телефона и на другия ден напусна болницата и сега е здрава. Милена само казва, че е болна, само казва, че е атакува дявола и аз си казвам, изпадай греховете си, не на мене, на който искаш, за да те изцери Господ. Нема да стане така. И месеци наред ние се молим и тя или в болницата, или дом. Признай греха си и готово, Господ ще ти изцери. Ама не, ние не си изпадаме греховете. Те православните и католиците са. Апостол Яков не е нито православ, нито католик. Той казва, изповядвайте греховете си един други му и молете се един за друг, за да се изцерите. И апостол Йоан казва също, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Обаче протестантите казват, не, ние не имаме да си изповядаме. Еми, това си е ваш проблем. Това си е ваш проблем. Ама Бог казва, Святия Дух казва, чрез апостол Яков, изповядайте греховете. Кирил Хазар на брат Шидеров Симеон. Имела, има проблеми, брат Патрико знае. Тервел също е в ужасно състояние.
Красимира на брат Яво, дъщерята, алкохол и цигари. Продължаваме да ви предупреждаваме. Трябва да хвърлите алкохола. Брат Василе, няма да стане така. Аз ви разбирам, подобри се, нали, Иво, подобри се, ама на другия ден пак си пина малко алкохол и алкохола е демон. Нали, някои не са съгласни, че алкохола е химическо съединение. Казва се спирт, ама това е родина на спирит, а спирит е дух. И алкохола е демон. Аз имах видение за тия там, където варат ракията на село, как се казва, казани. Над казаните толкова дебела, бяла змия, грамадна над всеки казан отгоре. Е така над казан. И на другия казан още една такава. И маса народ измре в Долно Камарци, варат джибри от джанки, пият и един след друг завинава. И тия демони, т.е. демона на алкохола, ги ликвидират. Искате ли да бъдете освободени? Свърлете алкохола от домовете си. Ама Исус направи водата на вино добре, ама апостол Павел казва, който страда от стомашни заболявания, да пие по-малко вино за честите му стомашни. И мен са ми питали, младежи, ама апостол Павел казва, и пита, момчета, а вие страдате ли от чести стомашни заболявания? Еми не, е тогава не може да пиете. Ако страдате от стомашни заболявания, пиете по-малко, ама ако не страдате, защо трябва да пиете? Същата работа и с цигарите. Нали? Казвал съм, аз пушим. Между... Сега ме питаха от тая. Те ми писаха, аз не бях порен от коронавирус, ама ме изложиха вътре, защото бях болен от бронхопневмония. Много пъти съм боледувал от бронхопневмония. Обаче два пъти ми правяха тук, нали знам, в куса правят проймикът. Отрицателно, отрицателно. Обаче трябва да ме включат там сигурно, за да може взимат от Европейския съюз пари, сигурно колко повече са болни. И ме пита лекарката, боледувал ли си от бронхопневмония? Много пъти. Като ученик, още като дете, като ученик, като... После няколко пъти съм боледувал от бронхопневмония. И така, какво исках да ми кажа, отклоних се, но пушил ли си? Да, пушил съм. От 18 до 30 годишна или до 28 годишна възраст съм пушил цигари. Не можех трудно да ги откажа, защото като отидех на работа, дявола така хитро действаше. Идваше някой началник, някой директор, пешо заповядат. Абе шефе, аз отказвам, аре бе, аз колко пъти съм ги отказвал. И после ще мине след обед, имаш ли една цигара да минеш? И така ме мръзваше дявола, че да ме държи за цигари. Обаче имаше един малол пастир, на Бачо Киро проповядваше и казва, едни младежи дошли и ме питам, грях ли е да се пушат цигари? И аз им казвам, Библията нищо не пише за цигари. Нема нищо Библията да пише за цигари. Значи не пише да е грях, не пише. А да се играят карти, абе и за картите нищо не пише. И те вика си тръгват и аз си, момчета, може ли да ви попитам нещо? Да, може. Вие християни ли сте? О, да, вика, ние сме православни християни. А виждали ли сте картината Тайната вечера? О, ами да, Тайната вечера. Е, вие може ли да си представите Тайната вечера? Насядали апостолите Исус Христос между тях, Исус и апостолите запалили цигари и играят карти. А, не, това е невъзможно. Е, ако сте християни, до тук цигари. Това ми беше последната цигара. Пешо за... Не. Отивам командировка в Египет. Един търговец ми предлага цигара. Аз викам, no smoking.
Той търговец нашия, бе, вземи една цигара, бе, вземи ми, бе, вземи па, дърпни па, хвърли. Дайте го такова, за да купи тук струговете електрокарите. А бе, не ме интересува твоите стругови. Нема да взема цигара. Бе, вземи тази цигара, бе, моля ти си да му угодиш на това търговец, на това раби. Нема да стане шефе. Не ме интересува твоите. Това е, да дръпнеш един път и той да дойде, оне и да те поведе пак по същия път. Затова, това е положението, брат Васко. И свърлете цигарите, и свърлете алкохола. Не можете, знам. Защо? Защото сте вързани. Вие сте вързани там за алкохола, вързани сте за цигарите. Нали идва тук Красимира? Имаш ли цигари? Имам. Дай ги. Не, не мога да ти. Не може да ми ги даде. Що? Защото е вързан. А ние сме свидетели на хора, които ги изцери Господ и ги освободи от цигарите. Как? Имаш ли цигари? Имам. Сложи ги на земята. Стъпче ги сега и кажи, дяволе, стъпкам те. Дух на никотин. Мачкам те под краката си и не желая да имам нищо с теб. Такова отношение трябва да имаш и към цигарите, и към алкохола. Така че, Красимира, ако иска да бъде освободен от цигарите и алкохола, трябва да направи това. И Явор да вземе да очисти къщата си от брат Явор, нали, от цигари, от алкохол, за да може и децата му да се освободят. Красимир, алкохол, на Димчо брат му, същата история. Ели, лакомство. И ние сме по тоя демон на лакомство. Ето, оня път в събота ви казах. Баща ми е казал. За да не те хване такъв дух, когато най-много ти се яде, трябва да кажеш до тук. До тук спирам. И аз сега го забелязвам. Нали, хапвам си постно ядене и си мисля, че съм намалял килограмите, а от 82 съм станал 85. Нали, е постно. Ама една сестра каза, това е от хляба. Айде една филийка, айде още една филийка, айде още една. И тъма ми се ослажда. И напоследък обаче, що ми се ослади, викам, до тука, Петре, до тука. След две минути не ми се яде. След две минути край не ти се яде. И разбираш, че това е демон. Демон на лако. Направи го, ели, и ще видиш резултата. Имо алкохол. По колко пие? По чани по 200 грама. Какво да правим? Ние се молим, обаче него е решение. В него. Виолета, хазар и наркозависимост. Това е едно момиче, което е сираче. Баща му почина, майка му почина, баба му, дядо му почина. Другия дядо и той почини. Остана само една от нейните баби и тая баба се занимава с окултизъм. И това обиче не може да бъде освободен. Тя тича при баба си, ние се молим и оня се занимава с окултизъм, няма да стане. И сега на мен ми се сърди това мил брат, че аз съм говорил некъде и съм казал, не може да отидеш при окултист, при врачка, при гледачка и да няма последствия. Да. Ще има последствия за теб и за тоя, за който си отил там да гадаеш. И за тая дума сега той си сърди на мене, защото неговата жена му казва, нема да ти дам пари да отидеш на гледачка. Никакъв случай. Да. Нема да ти дам. Да. А ти вика си го казал от Авона, моята жена го е чула, и сега не ми дава пари да отида на гледач. Ми викам, обесете ме за това, че аз съм го казал. Пак го казвам. Пак го казвам. Ще има последствия, ако отидеш на Ванга, ако отидеш на гроба й, ако отидеш при гадател, при магьосник, при астролог, ако отидеш, ще има за тебе последствия, разберете. Не ходете, не се занимайте с теб. Така казва Господ, нема ли в Израел Бог да сте тръгнали да търсите Велзевул? Но аз имах видение. България, Велзевул. България е пълно с Велзевули.
пълно с Велзевули, гадатели, врачки, екстрасенци, лъже пророци, прераждания, не знам какви, не тичайте, дръжте си за Евангелието. Роман от Димитро Троград заболява на гръбначния стоп. Натка от Ловеч. Мартин, наркозависим на фичето си най. Димитър от Добрич и майка му. Мирислава, психично отклонение. Милка, 50 годишна болна от депресия. Кристина, настра Розалия. Людмил, неговата леля се обади, каза, че вече не е. Отказал се е да се самоубива, имал е решение за самоубие. Владимир идва между нас, сега не го виждам, Владо. Емилия и Кристина на Темирушка, дъщери, шизофрения, Неделин, освобождение от психични разстройства, Атанас от Ямбол, Любомила също, Анелия, дух на страх, Иван е между нас, за покаяние и спасение, Зарко и Емилия на Марето. И внучката на Марето има проблеми с колената. Тя сега расте, има страхотни болки в колената. Това обича Господ, само че забрави как се казва. Димитър на Димчо, баща му, за покаяние и спасение. Петя, семейнушка дъщерята на Жоро, също за покаяние, да повярва, за да спаси душата й. Костя и Виолета, брата и майката на сестра София, за покаяние. Игор, бащата на Алексей. Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав, за покаяние и за спасение. Кирил от Бургас, рак на панкреаса. Ако ме чуват, нека да ми напишат, защото са ми писали на телефона, че е имал 4 видения, обаче не, има няколко думи липсат и аз нищо не мога да разбера. Повтарам и тук Петя на Темирушка за изцерени. Мариан от Велико Търново. Павел на сестра Теодора, брати. Йосиф, инсулт на Хилда, брати. Милост за Йосиф. Панталей, дископатия. Петромир, парализиран. Също от дископатия направили само операция, която е струвала 20 000 евро с някакви импланти, обаче след тази операция той е труп и е вече на памперси. Петко, Снежанка и Ионита. Снежанка е майката и Ионита е сестрата на брат Петко в Англия и тримата са болни. Петрана, дископатия и изкривен гръбнак от Стара Загора. Калинка, левкемия. Йордан, парализиран. Иванка, наради майка му, не има никаква информация къде изчезнаха. Гергин, има проблеми с гръбнака, но не иска. Аз имах откровение, там има един диван, който трябва да го изхвърлят. Той диван нещо осквернен, трябва да се изхвърли или на терасата, или да напусна къщата, за да бъде изцелен. Той вика, не може, казайката не дава да се пипа и ние нищо не може да направим. Разберете ми, нищо не може да направим. Светла, болна от лупус, Маргарита, Паркинсон, Петка от Добрич, паднала, ударила си в главата. И я миналия път, който бехте тук, чухте, изгорела една библия и точно там е паднала, дето изгорела библията и си ударила главата в плочата. Сестра Теменушка за защита, Валентина на Цвети майки, много тежко състояние на памперци, Петър Чакъров, парализиран, Илия, на Веско баща му, също е в много тежко състояние и той е парализиран. Никола, парализирано 14 годишно дете. Кристина, късогледство 4 диоптера, 12 годишна. Има малко подобрение. Вчера, онзи ден, баща и каза, че има малко подобрение. И тия 12 диоптера, 4 диоптера намаляват. Изабела също 7 диоптера.
Теодора, Марияна, Кирчо и Беска, изращи милост Господи. Митко от Пазарджих, високо кръвно и сърдечно заболяване. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, майка ти. Нали Виолета си казва? Да. Виолета. Има ли проблеми? Да си кажем. А, тук ли? Да, да. Абе, тук се молихме оня път за Елия. Тя има щитовидната жлеза, имаше нещо. Нападение, нещо явно има нещо и то е на духовна основа. Добре да се помолим и да остане след това. Евдокия и сестра и, не ги виждам тук, Таня от Пазарджик, Таня е с инсулт, цялата лява страна като на Йосиф. Болеше я много ръката, не може да спи по нощно време. След молитвите ръката им мина, сега може да спи по-добре. Стефан от Германия, болки в костите, работи в Германия. Какво да му кажем, ние се молиме Господ да го изцери, но там работят в складовете в много ниски температури и по-добре да пега и да се намира друга работа. Мартин от Силистра за изцерение, парализиран, сега преди много години аз имах сън, че в плодовете на жълтата акация има лекарство срещу детския паралич. Мартин е парализиран от детски паралич. Да се хванат някои специалисти, но те са отровни и затова трябва да се направят опити, да се направят опити върху мишки, животни, зайци и тогава да се прилагат. И сега в Украина са открили лекарство против детски паралич, и се излича от плодовете на жълтата акация. А това съм го чул преди 30 години. Обаче никой не го интересува. Никой не го интересува, но тия украинците са се заинтересували. Въпросът за войната в Украина. Изимайте страна. Изимайте страна, защото ставаме съучастници. Страната на християните е мир. Царете и управниците замислят какво. Суетни неща. Царете и управниците на народите мислят за войни. Мислят за войни. А ние християните мислиме за мир. Мир в Израел. Мир в Украина. Мир в Русия. Защото има в Русия, нали аз съм бил в църква, има българска църква. Цел ден ходих пеша и се разхождах из Москва, защото вярвах, че има човек, който ме следи. Викам, то малко ще го измъра сега. Нека да ходи по мене пеша. И накрая реших да влезна в една църква. Отварям вратата, влизам и питам, каква е тая църква? Те викат, българска. Е, как така българска? Еми българска, ядосъкът. Ете така българска. Чакаме, аз съм българин. Затова ви питам и цял ден, хода влизам на църква, се оказва, че е българ. И дойде при мен един млад човек, после, в Одеса, и казва, Петре, аз съм твоята сянка. Аз те поех на Унгени и където минаваш, където ходиш, аз съм след теб. Да знаеш, обаче издадеш ли ме, ще ме ликвидират. Аз съм си имал сянка, където и да съм ходил. Но аз от сянките не се плаша. Аз се плаша от кой, дето е над сянката. Той е над сянката. Но кой го накара този служител на КГБ да дойде да ми каже, че ми е сянка? И че ме следи. И че ходи по мен. Знаете ли какъв е мъжа на доктор Кръстева? Дето ходих от тех. Валеше дъжд и той взема един чадър да ме предложи до спирка. И по пътя ми казва, брат Петре, аз съм офицер от Държавна сигурност. Във всички църкви, запомнете го, това е думи на офицер от Държавна сигурност. Във всички църкви е пълно с наши хора. Внимавай пред кого говориш, с кого говориш, внимавай пълно с наши хора. Това ми го казва офицер от Държавна сигурност. Защо? Ми се доверява. Па де да знам. Жената на пастир Зарев,
ме спира на халите и казва: брат Петре, аз знам, че те Бог те употребява. Ние сме свидетели за колко сестри, сестра Минка, сестра Кети, седи, които беха по 15 години болни, молихте се с брат Сецо, Господ ги цели. Моля ти се, не се доверявай на пастир Зарев, той е моя съпруг. И през вечер идват ченгетата и го разпитват кой е станал църката, кой е замал думата, кой е активен и така. Не му се доверявай на моя мил съпруг. Кой е накара сестра Саша Зарева да ми се довери на мен и да ми каже, той настърна. И един друг, брат Стефан Петров беше. Точно. Стефан Петров ме вижда в трамвая и каза: о, брат Петре, здравей. Пастир, проповедник. Не пастир, проповедник. Божия църква. Моля ти се, дай да слезне ми сега, имам нещо важно да ти кажа. Слизаме в една градинка, сядаме на пека. Брат Петре, много ти се моля, не се доверявай на моята съпруга. Моята съпруга е човек на държавна сигурност. Не и се доверявай. Кой му каза на този брат Стефан, защо рискува семейното си щастие да ми каже на мене да се пази? Ами защото Бог го води, Бог го бута да ми каже да се пазя от тази жена. И в крайна сметка, ако не бех се опазил от Иван Зарев и от жена му на Стефан, щех ли да загина? Нямаше да ги. Господ ще намери начин да ме спаси. Защо? И защото той ми каза на сънца, лувах днешка роба. И тя ми каза, днеска вземаха решение да те ликвидират с лъчево оръжие. Това ми го каза днешка роба. И аз отивам в биологическия факултет и там сменяваме парното на биологическия факултет с един оксиженист. Аз реда радиаторите, подреждам и той ги заварва и ги подреждам. И влизаме в една лаборатория и лаборантката, като ни виден, казва, изгледа ни много притеснена и казва, искам да ви кажа нещо, ние тук работим с изотопи. И излезе из вратата. Излезе из вратата. Работихме ние до обед, наредихме радиаторите там и ни носят закуска. И на мен в главата ми мина, тук са изотопите. Маргарин с шунка парчета, наредени на парчета. Тук са изотопите. Обаче аз не обърнах внимание. Господ ме предупреждава един път, втори път, трети път. Наядохме се с Коста и сутринта се подухме. Подухме се. Крака, ръце. Така като натиснеше невролога, защото го караха пък на него да ми напише диагноза, че съм болен от неврологично заболяване. Некой. Няма да напише така. Костадин го пратиха в Бургас на другия ден. А аз постъпих в тая болница за такива професионални отравени. И там, в отравенията, лаборантката казва, не можем да открием какво са те отровени. Не могат да го открием. И ми изписаха и писаха там на тая диагноза 10 души лекари. Те са се клели в тази, каква клетва беше? Хипократовата клетва, че няма да лъжат. Десетина лекари са се написали здрав и трудоспособен. И лекуващата лекарка вика, ами не може да открием отровата, нищо, ти си здрав. Вика, ми изписвай ме тогава, веднага, щом съм здрав. Ама как ще живееш? Ема, нали съм здрав, щом съм здрав и трудоспособен ще живея. Но ми извика невролога. Абе, тия невролози винаги са ми помагали. Бог да ги помилва, ако са живи, да живеят 120 години. Викаме, натискаме тука, натискаме тука, всичко си остава. Както го натисне, то така си стои. И ме води преди друг лекар. И вика, е това невроза ли е? Това невроза ли е? И той тигър. И ми казва,
Преди вика един месец ме накараха да направя една диагноза на един болен като тебе, отровен като тебе. И аз писах, че той е болен от невроза. А той като излезе тук от кабинета ми, падна в коридора и умря ми. И аз втори път такава диагноза трябва да подпиша. Обаче, какво става с тази диагноза? Вземах се аз, тръгвам оттам, ама едва върва и право в поликлиниката. Моля ви се, не съм закусил. Вземете ми кръв и урина. Не се чувствам добре. Взимат ми кръв и урина. Аз съм свидетел и говоря тук в църква. Кръвта ми се съсирва в епроветката. И те се панаха за главите там лаборантите. Такова чудо не сме виждали. Кръвта ми се съсирва в епроветката. Вземаха ми някакви кръв и урина. А дори ден сутринта рано-рано се извари. Доктор Филипова пристига. Кой е Петър Велев? Аз лежа там на леглото. Аз съм. Веднага трябва да поступите в болница. Изследванията са ми ужасни. Ама веднага има опасност за живота ви. И аз си подавам епикризата, на която пише здрав и трудоспособен. Здрав и трудоспособен. А тя чете, така каза, завъртя се обратно, без да кажеш да виждам и извъртата, и да ядем. Но, ето ме пак тук между вас, жив. И той е професор там в филологическия факултет, пътува в трамвай номер 3, той се качва и като ви виде, е така каза, скочи от трамвая, по края операта на бега по територа. Чакай бе, професоре, не бой се бе, жив съм бе. Той мисли, че вижда духа ми си. Така че, нека ме чуят и тия, дето ме слушат, да знаят. И ще отидат тогава, когато каже Господ, а не когато те каже. Когато Господ каже. Брат Лазар вика, много си самонадеян. Отсреща един снайперист, като че те оцели тук в чело. Викам, няма да стане. Как? Еми е така. Преди да натисне спусъка, ангела ще му удари ръката и той ще удари това, дето е над мен. Няма да стане. Няма да стане. Аз вярвам в един всемогъщ Бог. Всемогъщ, който не може да бъде измамен и излъган. Добре, молиме се за тия хора. Ако има нужди, брат Панчо, добре дошъл. Какво става с краката? Добре ли са? Много по-добре. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога, много по-добре. Слава на Бога! С Божията помощ и с Божията помощ. Бог ми просто ми посочва какво трябва да правя. Какво трябва да правя. Това, което правя, ми е посочено от Бога. Просто. За да има, щом като има резултат, значи, че ми е посочено от Бога. И благодаря. Ти вършиш ли и други неща, дето не са посочени от Бога? Аз го приемам, че ми е посочено. Бог за те благослови. И съвършено да укрепи краката ти. Друг има ли да прослави Бога? Ако няма да се изправи, на ръката ти. Кажи, Бой, ако има да прославиш Бога, ако има да ми разказваш тук за някои болни, които не вярват в Бога, а искаш ние да се може да оздравеят, моля ти се, не го прави. Аз искам да кажа само, че един пак труден проблем. Обидох характер, но няма да че имам характер и пак ми ще разпокоя се, така така. Но с много молитви и с така му срещам вяра на себе, че Бог ще ми избави, ще ми помогне. И иска да ме се разреши много доприятно проблема. Благодаря на Бога. Но лошо за това, че си търгувам гледат, кръвно дигам и такива неща, а като се разреши проблема, поздравявам. Ето това е да поставя при мен много лошо. Розалия се обади, Розалия, за тях аз и казвам, че ние не пропускаме да се молим, но така. Да, да продължим да се молим и за Криси. И също ви моля да се молите и да се молим
за Нора, сестра Нора, нали знаете Нора. И за семейство на брат Мирослав. И за семейство на брат Мирослав, сега аз имах видение, тя ще ми се разсъди, че му казвам, а трябва да говорим истина. Аз съм ви казал, че я виждам в гръб и държи един такъв портрет. А обаче в така го виждам, не виждам кой е на портрета. И чувам, докато портрета на този диктатор Сталин е в нейния дом, не мога да напълно да я освобода. И днеска ми се обажда и казва, нощеска е чула глас. Е чула глас. В памет на другара Сталин. В памет на Сталин. Какво е в памет? Тя е вземала там, викам да не му е рожден ден на Сталин. Тя е проверила там в интернет и се оказа, че Сталин е роден на 5 декември, не беше неполна, но той си е променил рождената дата да бъде на 21 декември, защото на 5 декември астролозите говорят, че тия хора, които са на 5 декември са диктатори, а на 20 декември са благородници. Така че той умишлено си е сменил датата на 21. Така че не му е рожден ден. Но трябва да направим и аз си казвам, ама няма дома такъв, да, абе няма, но трябва да отидем на село. Разровете се, абе, намерете го този портрет, бе, защо трябва да се мъчиш, бе, момиче? Абе, намерете го този портрет и го изсвърлете от дома. Разберете го, Господ не се шегува. Не се шегува. За един, ето, няма за един портрет, ама няма за един портрет. Ами, няма за една книга за Петромир. Еми, една книга, Петромир е намерен, унищожи книгата и се възстанови. Една книга. Ама Господ по тази книга пише Гами по адрес на Бога. Мърсоти по адрес на Исус. Не може тази книга да стои вкъщи. Добре, молим се. Господи, слава да бъде името. Молим се за сестра Розалия, за Кристина. Ние знаеме колко е тежко в този дом, но само тя знае колко е тежко на сестра Розалия, Господи. Само ти можеш да помогнеш. Молим те и за Нора, Господи, за Норчето. Господи, откри го този портрет на Сталин. На село ли е, къде е, на табал ли е, къде е, молят ли се, на сучи, майки, баща и чичо и вуйчо и да го намерят този портрет. Да се изпълни от живота им, за да бъде напълно развързана и освободена. Ако некой от тях, баща им, или некой родина, или сестра, или майка, и не вервам да са свързани и да са поклонници на Сталин. Но те моля, Господи, помогни, развърни и цария, помилвай я съвършенно да бъде здрава и целена. Молим те за всички тия люди, за които се изчето. И за Розалия, и Криси, и за всички тия Теменушка и Кристина. Моля те, благослови ги на Теменушка дъщерите й. Молим те за Виолета и царището видната жлеца. Болестни души напусти тялото на сестра Виолета, вън от ситоведната жлеца. Отиви там, където Бог те определил място или се върши. Не уреждай друга душа, напусти тялото й. И целия Господ, докосни я Господи, нормализирай обмяната на веществата. Господи, помилвай я слава да бъде лимито ти. Молим ти за сестра Елия и целището едната жлеза. Помилвай я и благослови я Господи на силите. Слава да бъде името ти. Молим ти, Господи, за Калинка, лекемия, Господи, ти си мощен и силен, ти си създал кръвта. Ти знаеш как да я възстановиш тази кръв и тя да бъде напълно изцерена. Днес говорихме за кръвта, за виното, което ти превръщаш в кръв. За кръвта, която си напълнил вените артерите на мъртвия Лазар. Също и на сина на Найнската вдовица, който го погребаваха. И той стана от носилката, защото си напълнил вените артерите на тия хора с свежа кръв. И за това се молим да напълниш артерите и вените на Калинка с свежа кръв.
тя да стане слово в нашето събрание и да прослави името Ти. Амин. Както Любо го изцели от лехемия, така и Калинка я изцелил от лехемия. Амин. Молим Ти за Йордан за пълно и съвършено изцелени. Амин. Молим Ти за Иванка на Ради, не знам какво стана с тия хора. Молим Ти за Светла, болна от лупот. Милост за Маргарита, болна от Паркинсон. Милост за Страпетка от Добрич. Милост за Кирил от Бургас. А рак на панкреаса, Господи, стопи, унищожи раковите клетки на панкреаса, да се отпушат каналчетата и да започне да работи панкреаса, за да може храносмилателната система да заработи нормално и Кирил да живее. Молим Ти за Петя, нашата Верушка, развържи я и цели я и освободи от неверието. Милост за Мариан от Велико Търново, Ти вдигни го, Господи, от количката. Милост за Йосиф. Амин. Господи в Израел, освободи го от инсулта и цели лявата му око, лявата му ръка, левия му крак. Изцели го, Господи, изправи го на нозете му. Молим Ти за брат Панталей. Благодарим Ти, Боже, че е по-добре, много по-добре са краката, но Ти му подсказваш какво да прави и занапред така го ръководи и така го пази от всякакво зло. Моля Те, помогни на Теменушки и пази я, Господи. Милост, милост за сестра Петка, се молихме. Господи, молим Те за Валентина, на сестра Свети Майки, на памперси, лежи, бъди милостив към нея. Вели се на Петър Чакъров, Господи. Моля Те, ако има неща, които трябва да изпърнят от там, или да изповядат, или да се покаят, помогни, за да бъде дома им очистен. Благодарим Ти за Илия, на вместо баща му, че и той е над близо 90 години, но Ти му дава сили. Моля Те да го вдигнеш от количката и да му дадеш сили да дойде и да прослави името Ти в нашото събрание. Милост за Христина, късогледство от 4 диоптера. По-добре от тия 4 да станат на 2 или на 1 диоптер. Молим Ти за Изабела също, 7 диоптера, да се нормализира зрението. Милост за незрящите Теодора, Мариана, Кирчо, Веска, помилвай ни, Господи. Тъмно е пред очите им, но Ти си мощни, да им говориш на сън в нощно видение. Ето Теодора е сънула сънища, с които си открил, че нейната баба отива и я приемат в рая, а те са избегнали меча, след като са изгорели окултните книги. Милост за брат Митко от Пазарджик, милост за сестра Виолета, милост за Евдокия и сестра, милост за Стефан от Германия, Господи, болът му костите, смири се на този наш брат, Господи. Те повярваха целия дом и сестра му, и майка му, и баща му, и моля Те, Господи, и за децата му, и за целия му род. Помилвай брат Стефан и цели го. Милост и за това момче, Мартин от Силистра, Господи, научили са, че в Украина работят върху откриването на тия болести, на това лекарство за тия болести. Благодарим Ти за Людмил, че се отказал от това демон на самоубийство, отстранил се го от там. Молим Ти за Владимир, молим Ти за Емилия, молим Ти за Кристина, молим Ти за Величка от Бургас. Милост, Господи, за всички Твои люди и святе, молим Ти, дойди души святи на нашето събрание. Амин. Дойди души святи в името на Господ Исус Христос, те молим и мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни.
изпълнили със силата си души святи, и царявай, и премахвай главоволя, и царявай уши, и царявай очи, и царявай гърла, и царявай панкреаси, и царявай хранопилателни системи, царявай бъбреци, царявай панкреаси, царявай генитали, царявай стави, царявай кости, царявай жили, царявай мускули, изцелявай кожни заболявания, изцелявай диабет, изцелявай сърдечни заболявания, изцелявай високо, ниско кръвно, нормализирай кръвно. Молим те за всякакви други болести и страдания, които нападат твоите деца. Господи, очиствай, развързвай ни, изцелявай ни, помилвай ни. Благодарим ти, славим ти, величавим ти, свята Троце, отново те молим за Христина на Стара Звания. Тежко е състоянието там, побързи на помощ и развърши я, Господи. Молим ти за другите, които са атакувани. Молим ти за брат Василий Цецка, за Иво, сили му дай да хвърли цигарите и алкохола. Господи, да не е род на цигарите и на алкохола. Защото дявола го убива, бабко му сигурно го убива и го смазва. Да не бъде това, молим те за това, Господи, заживи го и посочи му пътя, по който трябва да ходи. Ето ти му говориш и му казваш, там където ходиш на църква, мен ме няма. Ти си му говорил, но той продължава да ходи там. Помогни му да се свести, за да не погуби душата си. Помогни му да се оттърси от греха. Милост, Господи, за Маргаритка. Помилвай тая измъчена душичка. Тя ми се обади вчера, ли с нощи ли беше, ли помна. Но ти я посети, изпълни я със сила. Тя иска да й се занесе Господна трапеза, когато отслужиме. Помогни ли да не я забравиме, Господи, слава Тебе. Диво за всеки един от нас, за домовете ни. Молим ти за този Йордан, Господи, който явно се е заплел с тия човеци, излезнали скоро от затвора. Разказва ги, не ви. Не му вярвам, Господи, защото хитрува. И аз те моля, Господи, смили се, той е сам. Нема баща, нема майка, нема чичо, нема дядо, нема никой. Помогни му, Господи, иска да отиде на Атон, дали ще отиде или ни лъже. Ти знаеш, но ако лъже, разкрий го и изобличи го, за да се спаси душата му. И сега всички заедно искаме да направим отричането от тия бесове, от тия окултисти магиосници, да се махат от живота ни. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра! Идвам пред Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших! С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми греши, да ми простиш. Моля те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да я простиш. Моля те и ти да я простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. И грехове на мои родини. И грехове на мои родини. Унищожи го, Господи. Унищожи го, Господи.
И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Рукови. Рукови. Магиосничества. Магиосничества. Върни ги върху главите на магиосничите. Върни ги върху главите на магиосничите. Докато се покаят. Докато се покаят. За да се спасат душите. За да се спасят душите. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всички техни служители. И от всички техни служители. И еретици. И еретици. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти беше дадена. Която ти беше дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква окултна заблуда. От всякаква окултна заблуда. От всякакъв окултен демон. От всякакъв окултен демон. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Приемам те за мой личен Господ. Приемам те за мой личен Господ. И Спасител. И Спасител. И те моля. И те моля. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери душата ми. И изцери душата ми. И те моля за мой личен универсален лекар. И те моля за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. Изцери духа ми. Изцери духа ми. Изцери сърцето ми. Изцери сърцето ми. Изцери душата ми. Изцери душата ми. От всяка болест. От всяка болест. Всяка немощ. И всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. За Христина, увехнало цвете, за тежко болните, значи които са в съзнание, които могат да четат и да възприемат, да четат дума по дума мирния договор и от сърце. От сърце. С вяра да се покаиват, ако искат да има резултат, особено такива левкемии, раци, тумори, но каквото и да е. Това е единствения начин. За тези, които се молихме отделно на различни видове болести, виждам един самолет военен, който се подготвя за излитане. За Иво. Значи виждам да гори огън, и то сериозен огън. Дали ще изгори алкохола или нещо друго, или алкохола го подхранва. Нещо има за корен. Да, дали алкохола го изгаря, не знам. Въпросът е, че огънът е силен. И не само за него, и за другите се отнася. Но просто понеже директно за него се молихме, каквото и да кажем е... Най-важното е да се молим с вяра, с сила и увереност в това, че ще бъдем изцерени, ако се очисти. Бог да ви благослови. Амин. Тя, ще завършим и... Който не е взел едно органче мен, може да те има търпение. Останете. Да. А, има още. Чакай.
Да, каза. Сега за тази жена, дето след химията, забрах името. Калинка. След химия, Калинка. Калинка, да. Виждам един кокъл, кокъл. Като да. Кокъл. Това, нищо друго. Еми, да се молиме, костния мозък произвежда нормалната кръв. Господ да освети костите. Се молиме за калика, да освети костите и костите да започне да произвеждат нормална кръв. Сега тя имаше един случай, когато усърдно се молихме, тогава пък започнаха костите да произвеждат много кръв. И лекарите се чудеха какво да правят тази кръв, напълни се талака с кръв, започнаха да източват кръв, почнахме да се молиме, обаче аз не вярвам Святия Дух да прави грешки, но сигурно тя прави някакви грешки, за да се стигне до там. Друго има. Има за Йордан, който е парализиран. Парализираният брат Йордан. За Йордан виждам едно цвете бяло. И подобно е на маргаритка, нещо такова. Да. Виждам как някой го изкоренява това цвете от земята, нали, земята и така цветето бива изкоренено. Не мога да знам какво значи това цвете. Може да е овай. Да? Едълвайс, да не. Бяло цвете Едълвайс. Не знам дали са... Така ти минава нещо, казвах. Не, минава ми, че цветето ще бъде изкоренено. Мисъл, изкоренява се цветето, т.е. живота му се... А, прекъсва. Така ти живота. Ама дори то е това цвете. Само за Пантелей да кажа, че го виждам да тича по атлетическа пита. Пантелей тича по атлетическа пита. И друг път съм имал такова видение за него. Брат Петре, ако позволиш да кажа, значи това когато брат Петър сипаше в чашата виното и ме капка, ме докосна в пръста, има предисловие. Значи аз преди това се помоли, викам, Господи, покажи ми, че наистина виното, което пиеме, е твоята кръв. Това е предисловие. И му казва, нали просто, Боже, покажи ми, че това е твоята кръв. И Бог ми показва така, когато ми загоре на пръст. Това ви казвам като омин. Нали, от обикновено вино нищо няма да ви става на пръст. Така е. И Бог му е показал. Да, защото се помолих така. А, добре. Да ми покажа. Като една жена, която не вярваше, че... Едно семейство, благочестиво семейство, ви ти черпи с малко. Сега, искам това да ви попитам, ако някой от вас, той мед е акация, трябва да знаете, че акация от акацията меда не натършва, може да ядете повече, по-леке, но помага акациевия мед на мозъчните функции. Акацията има някакво лечебно свойство. Така че ония, които имат проблеми с мозъка, не помнят или нещо друго, може да участвате в това, да употребявате от този мед. Ако някой от вас иска да си купи още от този мед, да направим един списък и да им кажем да донесат още, нали? Ако има, желаеш. Сега няма да го направим днеска, но ако има, даже сега някой е при Панчо, той има къде да се пише, или ако имаш ти някъде къде да се напише, аз искам 5 буркана, аз искам 2 буркана, ако искате, нали, по 12 лева е. Да, имайте предвид нещо, което може да ме обвинят за тая информация, но пазара в България е залят с украински мед. Вие знаете какво става в Украина. И знаете какъв той мед, какво може да. Между другото ви го казвам. Брат Петри, искам да попитам, съжалявам, че пак. Можем ли тук, примерно, да направим Господна трапеза? Примерно, да. Един път в месеца тук. Тук. Тук да си правим Господна трапеза. Това може. Е въпрос. Това е въпрос. Али може. Няма проблем. Няма да имат проблеми свещеници. Може да стане. Може да го направим. Но дали ще съберем толкова хора, тия, които дойдат от там.
Като място, като място, като място. Като място тук да бъде. Дали? Той казва допълнително да бъде. Не? Да, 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 да. Не, допълнително. Допълнително. Следващата неделя, примерно. Между другото, да, възниква такъв един въпрос, дали не можем по-често да взимаме. Тоест един път събота и един път вторник, евентуално, както да, предлага да. Брат Антонио. Да взимаме и горе-долу да се пада два пъти в месец. Ако... Една събота и един вторник. А, така. Да. Ако е удобно, защото някои хора не могат там да идват. Да, не могат там да идват. А някои пак от там не могат да идват тук. Да. Ми ще го направим, нали, щом народа иска, се стане. Да. Добре. Да завършим е с Отче наш и с символа на вярата. Отче святи и праведни, искаме да те помолим и с молитвата, с която Твоят народен и възлюблен син, Господ Исус Христос, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света Го и Дева Мария и стана човек и бе растнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селеска и апостолска църква, изповядваме на обращение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С средата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. Целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.